Уважаеми зрители, би един огромен човек сега ни е тук на гости. Моя приятел Любо Ганев, който безброй години се познаваме. Много години. Ма много години, да ви казваме колко. Още като играх волейбол тогава. А, така, да. 2-10, страшилище, страшно. Има и преди, че говорим първо за победите, честито за девойките. Благодаря ти много. Само че, нали знаеш, няма само с... И за тях само добро, защото доколкото разбирам, чувам така, как да кажа, мнение, че държавата и покрай отбора там нищо не се прави или малко се прави за тия момичета да се стимулират и да се осигурят условия за развитието им по-нататък. И сега ти знаеш винаги моето мнение какво е. Моето мнение е това, че като ръководител на федерация, каквото дава държавата, така. Трябва да се уложиш ръка, но това няма как да бъде достатъчно, особено ако си поставяш високи цели. Така. Така че работа на всеки един ръководител, на всяка една федерация, на всеки един клуб дори, нали, освен това, което ти дава държавата, ти трябва да се опиташ поне още толкова да се намериш. Защото иначе държавата няма как да мисли за всичко. Знаеш, има много повече неща. Има пенсионери, има здравеопазване, има образование. Нали? Спорта е не случайно и като дават министрите спорта, министър на спорта го съобщават един от последните. Мисля, че последния или предпоследен. Нали? Така че аз съм много благодарен на това, което прави държавата. Нали? Осъзнавам, че не е лесно. Затова ние се опитваме като федерация да си привличаме партньори. Аз затова казвам партньори, а не спонсор, защото спонсор е когато някой ти дава нещо, а ти не му даваш нищо. Напротив, ние търсим партньори. Това са фирми, институции, с които да могат да асоциират техните продукти или техния бранд с продукта волейбол. Ние затова искаме да направим от волейбола продукт, нали? Не само при мъжете и жените, но и при подрастващите, защото знаеме, че тежко е, нали? Съответно ние като федерация трябва да подсигнем възможно най-добрите условия, които се участват всички отбори. И хубавото и лошото при нас е, че България има 10 отбора, мъже, жени и по 4 отбора в подрастващи. Нали? И от тези 10 отбора всяка година между 6 и 8 имат състезания и те се класират на основните състезания. Тоест има обикновено квалификация. Печелиме квалификация, в същото година играеш или европейско, или съответно световно. Само че ми кажи, ето сега, за тия момичета, кажи ми какво ще направите, за да така да тяхната класа, ари да не останат първи, ама тройка, четворка, нещо такова. Защото Антонина Зетова, треньорката им, беше много ядосна, като се обадих завчера, вика на ядосна, да, ние каквото можахме, направихме. Така, да. Направиха да, много. Так, много, страшно. Да. Това първо място, на всичкото отгоре, на полуфинала, нали, губиха петия гейм 14-10. Точно така, да. Това е матч, мисля, който ще остане в историята. Дълги години ще се говори за този матч. И ти да го спечелиш срещу Италия, нали? Срещу Италия, точно така. И то срещу Италия от пети гейм 14-10 да го спечелиш. 6 матч бола спасихме тук. Да. Значи това говори и за, освен всичко друго, и характер. Отстави умения. Само че кажи, какво ще направиш, направите вие като федерация за тия момичета. Вижте, пътя е много ясен. Тези момичета трябва да продължат да играят, трябва да продължат да играят в отбори, където ще играят в основния състав, а не само да тренират. Нали? Съответно, трябва със всяка година да надграждат, защото една година в тези възрасти е огромно. Нали? Огромна разлика. Нали? Това се видя при момчетата, където миналата година момчетата станаха втори в Европа с този отбор на под 17 години. Тази година, нали, под 18 години момчетата, видяхме отбори като Франция, като Полша, като Италия, как се развили, а ние, за съжаление, бяхме останали. Може би не сме останали едно место, но не играхме така, както трябваше да играем. Франция не би 3-0, майче. Франция не би 3-0. Франция може би ще стане европейски шампион в тази възраст, нали? Но това искам да кажа, че трябва да се продължи развитието. Много е важно. Защо не продължи развитието тогава? Всички продължават развитието. Значи, до 18 години европейското за юноши у нас, ние тук загубихме. Поне три мача последователно майче загубихме и сме извън четворката. Така. 4 загубихме, да. Наистина не успяха да играят този отбор така както беше. Той игра много по-силно на контролните срещи. Не знам защо, нали, в крайна сметка ще има анализи, треньорски и така нататък. Нали, факт е, че не можаха да играят добре момчето, но ние не може да се сърдим. Волейболът е спорт с топка. Ти знаеш, топката от женски род не винаги става така както искаш, не винаги отива там, където ти искаш.
Да, ние като федерация, естествено, стараем се да им осигурим това така наречено домакинско преимущество, където вкъщи стените помагат, но някой път виждаш, че не се получава така. Няма ли до година и девойките да са същата съдба? Първи до 17 години, до 18 години 5-6. Не вярвам да са същата съдба, защото до година тези девойки ще играят на столно първенство. Може би и тези момчета, които нищо, че не се класираха в четворката, тъй като към настоящия момент България на пето место в световния ранкинг, нали? И там има за столно първенство се класират, нали, първите 6 отбора от Европа, плюс там кои от другите, и от некласираните са отбори първите 2 от световния ранкинг, които още не са класирали. Така че, може би този отбор при момчетата до година ще играе на световно първенство под 19 години. Момичета ще играят със сигурност, защото те са в първите 6 на Европа, нали, при момчетата, но това означава, че ние трябва да продължим да работим, ако сме имали някакви грешки в подготовка, в комуникация с треньори, състезатели, нали, трябва да ги изчистиме, за да можем да дойдем подготвени. Знаете, че тези момчета миналото година станаха сребърни медалисти, нали, играхме финал срещу Италия. Нали? Италия със сигурност тази година пак ще играе, може би, финал. Тя е първа в другата група, която се играе в Пловдив. Нали? Но не знам дали факта, че бяхме домакини, факта, че имаше някакво представление, все пак това са деца на под 17 години. Нали? Това се случва и при мъже, и при жени, пък какво камо ли да кажеш, че такива деца. Съгласен ли си с това, което Владо Николов каза тук на твоето място, като беше, че тези, които отказаха поканата на Бланджини за на участие в национален отбор, са предатели? Не, аз не бих казал такива неща, не съм говорил. Вижте, когато подписахме договор с Бланджини, нашия договор е за 3 плюс евентуално 2 години. Съответно, този тренер, като дойде, каза, окей, с кого мога аз да работя? Така. Ние му даваме някакъв списък от създатели, приемаме около 30 човека, не да решим списък. И той каза, да, но тези 30 човека всички ли ще дойдат в националния отбор? Нали? Съответно, когато изпратиш покана на някого, що той каза, аз за да почна, приеме, че ние започваме, тъй като не се класира България за Олимпиадата в Париж, нали? Приеме, че тази година беше пробна година, с която може да се прави изпитания, но следващата година много от тези създатели, които ще играят в Париж от другите държави, това ще има последна година. След това някой се откаже заради години и така нататък. И той каза, да, но аз искам, като дам един създател, като го дойде, направя подготовка от началото на започването на първия лагер до последното. Обикновено това е от май до септември, до октомври, нали, да знам, че е на разположение. И няма как, знаеш, че има състезатели, които са вече на години. Участието в национално отбор не е никак лесно. Искам да го кажа. Искам да всички зрители да го знаят, че тренира се два пъти на ден, спи се по лагери, в хотели, нали, нямаш толкова възможност да стоиш с семейството, пътува се много, особено турнири. Знаете, че България за добро или за лошо участва на всички върхови състезания. И то обикновено на другия край на света. На другия край на света. Това означава, че идваш, пристигаш си, нали, така че състезатели, които са на някаква определена възраст, казваме, особено над 30 години, нали, особено пък, ако има някакви физически проблеми, съвсем логично е той да не пожелая да бъде в национален отбор, защото вече няма силата да го издържи. Нали, защото ти играеш за клуба си там си 7 месеца, нали, от обикновено от септември до май месец си там и изведнъж свършваш и почваш още 5 месеца също напрежение. Нали, и не всеки може да го издържи. Така че напълно логично създатели, първо както Цецо Соколов, нали, който на 30 няколко години, които вече са дали толкова много за България, играят над 10 години, нали, логично е да. Ако не пожелая да дойде, ти нищо може да му се сърдиш, нито нищо, напротив, сваляш посяпка, благодариш му за работата, която е направил. Но ако има някой млад създател на по 26, 7, 8 години, 9 години дори, нали, който все още може да помогне, нали, тогава, ако той откаже, нали, тогава трябва да кажа, чакай, ти ми кажеш, че мога работа с 30 човека, пък аз на практика мога работа с 22. Нали? И сега представи си, тук ти имаш един екип от хора, да направиш това предназначение, да трябва 5 човека, ако един не дойде на работа, ти какво правиш? Нали? И утре не мога да кажа, че ти си виновен. Нали? Така че нашото плана, който предложихме, казахме на всички състезатели, че всеки ни състезател, тъй като гоним 5 годишен проект, целта на този проект с Кико Бленджини е отбора да се класира на Олимпиадата 2028. Това означава, че още от 2024 година всеки ни състезател, който има шанса да играе 2028 година, да бъде в максималната си форма, той ще бъде повикан в националния отбор. Естествено, че ако някой откаже,
Нали? Той ако откаже тая година, означава той може да откаже и друг година, и по-друг година, или да каже, не бе, аз искам да дойда само на първия турнир, или да не дойда. Нали? Тези неща няма как да се получават. Нали? Знаеш, като един работодател, ти, треньора, казваш, ей, да, ти ела, знам, че имаш някакви проблеми, аз ще пусна, примерно, този мач няма да играеш, или този турнир няма да играеш, или на това състезание няма да пътуваш, нали? Но всичко трябва да се решава от щаба, а не от състезателя да каже, ей, аз ще дойда, а този турнир няма да играе, или догодина няма да ме викате, защото съм планувал да ходя на море. Нали? Нормално е да има дисциплина, знаеш, че дисциплината, когато има правила, те могат да са добри, могат да са лоши, но трябва да се спазват. Нали? И това се опитахме да направим и тези какво, правила. Колко цялата ли заплата плаща Международната федерация, неговата или процент ние плащаме? На кого? На кого? Бланджини. На Бланджини не. На Бланджини абсолютно всичко се плаща Българска федерация волейбол. Само за Лоренцо Мичели имахме по една програма, участвахме, нали, за подпомагане на FIVB и само на Лоренцо Мичели за две години цялата заплата беше от Международната федерация. И сега какво правим там? За сега договора него е изтече. Нали, ще се съберем управител на съвет да видим дали ще бъде тройна, да бъде друг ли ще бъде. Ще видим какви кандидатури има този отбор, женски отбор до година. Имаме волейболна лига на нациите, имаме световно първенство. Знаете, че нашите отбори са класирани за тези състезания. Така че те трябва да играят. Няма значение, нали, кой ще бъде треньора. Съответно ще видим, нали, какви предложения има, нали, кой е готов да поеме. Естествено, че имайки 10 отбора, не може да имаш двама треньори да тренят всички отбори. Нали. Естествено, като имаме доказали са треньори, нали, ти няма как да ги сложиш този треньор да трябва и под 16, и под 18, и под 20, и мъже, и жени, нали, няма как да стане. Така че горе-долу гледат, търсиме, нали, треньори за всеки един отбор и то да са такива, че да можем да нали, да можем да направим най-доброто ни и съответно всеки тренерски щаб. Още не знам дали е ясно, до преди 30 ноември се прави една програма, която се внася в Министерството на младежта и спорта. Там сме казали за всеки един отбор, лагер толкова дена, еди къде си, предварително оферта имаме, колко ще струва лагера, колко хора ще бъдат, колко са треньори, колко са състезатели, кои са състезателите, кои са те, които ще получават пари. Цялото това нещо се дава, казваш на Министерството, обикновено нашия проектобюджет, нали, който пускаме към Министерството, около 4 милиона и половина, нали, той казва, аз мога да дам първо 2 и половина, другите си ги намира и самичък се оправя. Нали, или трябва да се платиш от лагер. Нали. Той е смисъл, че има ли нещо за девойките? Вижте, сухо, още, нещо сухо за девойките. Още, да, веднага ще ти отговоря. Още когато станах председател и новото ръководство на Българска федерация волейбол с управител на съвет, когато Мартин водеше отбора, знаеш, всяка година се връща с предани Мартин Стоев, да, отбора на подрастващите, взимахме решение, че за всеки един отбор, който спечели медал на Европейско национално първенство, Българска федерация волейбол ще подсигури премии. Така. Които премии ще разпоредят между тренерския щаб и състезателите. Така че Българска федерация волейбол прави всичко възможно и ще направи всичко възможно. Тези състезателки, нали, те, че ги заслужават, нали, да си получат премии финансови, нали, които да бъдат разпределени между тях. Естествено, няма как да оставим. Ние това сме го взимали на решение на управителния съвет. Как ще ги намерим парите, вече е моя работа, е работа на колегите от управителния съвет. Нали? То би трябвало да се знае вече да сте го приели като сума. Ние сме го приели, приели сме някъде около 50-60 хиляди лева да бъдат разпределени. Това е, да, нали, което може да се получи, защото как, това са пари, които не идват от Министерството, да, нали? Защото, знаете, Министерството премира само мъже и жени. Има сега вече програма от тази година, нали, и първата възраст при подрастващи, която е под мъже и жени, но пак повтарям, ние като федерация сме си взимали решение, ако трябва, както се вика, ще съберем аз, колегите от изпълнителния комитет, всеки ще даде негови пари, нали? Но труда и тези успехи, те трябва да бъдат премирани, трябва да бъдат възнаградени. Защото те наистина не караха да се гордеем. Аз се разплаках като малко дете на последна точка с Италия. Нали, тъй като аз бях там в Румъния в качеството ми на жюри на Европейската конфедерация. Нали, и естествено, като официално лице нямах възможност по време на матча да викам, да се радвам, нали, като фен, защото все пак там представлявам институция. И наистина, когато направихме последната точка срещу Италия, след като, както казват, и ние губихме 14-10, буквално се разплаках като малко дете. Нали, и буквално съм много горд, че тези деца успяха да направят това. Те наистина, както казах, и те самите още не осъзнават какво са направили, но това е наистина огромен успех. Това е трета европейска титла, въобще откакто има волейбол в България. Кога ще си получат парите? Най-бързия начин, със сигурност.
Ти не трябваше... Това време, знаете, ние имаме, имаме още две европейски първенства да организираме. Знаете, че Федерацията е сдружена с нестопанска цел, нали? Така че в момента водиме разговори, да видим, може някой от партньорите да се включи, нали? Както сега се включат вече в заснемания по телевизията и така нататък. Нали? Така че ще... Това е... Никога никой от нашите създатели не са имали проблем с парите. Нали? Ние нямаме такива проблеми. Ние подсигуряваме, ще по-добре. Нали? Ние се опитваме да подсигуриме всякакви неща, защото знаем, че лишенията са огромни. Аз съм спортист. Аз знам какво означава. Нали? Лятото ме застоиш при жената, при децата, да ходиш на почивки, пътувания, тук да видиш свят, там джапанките на море, ти си лягаш всяка вечер да си с отбора, да пътуваш с отбора, нали? Да не говорим, че някой може да си иска да отиде, да хапне, да пине повече и така нататък. Така че за тези лишения те трябва да бъдат възнаграждани. Нали? Но пък от друга страна няма нито една федерация, дори най-богатите федерации, като турска, като италианска, като полска, които да могат да платят такива пари, както и създатели скарат в клубовете. Нали? Затова всеки казва, че в националния отбор играеш за знамето, за което е на гърдите, нали? В клуба си играеш за пари. Нали? Естествено, че ако бъдат завоювани премии, нали? Ако това примерно беше, говоря, при мъже и жени, спечели златна лига, сме спечели примерно волейболната лига на нациите, там наградата е 1 милион долара. Нали? И естествено, тя ще бъде разпределена. Но тук не е този казус. Нали? Но пак повтарям, естествено, че ние като федерация, ние вече сме го взимали като решение. Това ще мисля, че от 2020 година. Нали? Така че ще бъде изпълнено. Може да бъдеш сигурен. Ще те дебна. Но не е важното парите. Важното е както започнат ти в началото. Какво ще правят тези момичета от тук нататък? Те трябва да играят в силни отбори, трябва да играят титуляри, т.е. да се играят по това. Трябва да имат възможност да завършат мачове, нали, да направят последните една-две точки във всеки гейм, нали, в последните една-две точки в матча, за да добият тая увереност. Защото когато дойде в националния отбор, нали, треньора няма време на това. Той трябва да ги вземе, да ги ошлифова, да ги направи така, че да си взаимодействат добре, защото обикновено времето за подготовка е максимум 65-70 дни за основното състезание. Добре. Това е. От мъжете скоро да не чакаме. Защо да не чакаме? Напротив, от мъжете има много неща, които може да очакваме. Просто вече минаваме на съвсем други... Нали, повече са от младите, нали, повече са тези отдолу, които идват. Yes. Той Кико Блинджини, затова остана нищо, че вече тази година мъжкият национален отбор няма мачове, но те водят в момента подготовка в Пазарджик, защото от тези младите неща, които имаме европейско първенство под 20 години момчета, което завършва на 7 септември, нали, там със сигурност ще излязат още, нали, национални създатели, които ще се влеят в мъжкият отбор. Нали. Това е еволюцията, няма как, знаеш. Добре, уважаеми зрители, Любо Ганев, нашия съсед, тук ние сме в съседни стаи, работим, така че за нещата от волейболния живот.